Никога преди не е било толкова лесно да се информираме, да се забавляваме, да учим и да се вълнуваме, дори да пазаруваме, без да напускаме комфорта на своя дом. Месечният абонамент на телевизионен пакет включва възможността да се приема услугата на до 4 приемника. Това означава, че можем да се възползваме от разнообразието на Неосат на 4 различни устройства едновременно. Така всички вкъщи можем да следим това, което е важно за нас, без войни за дистанционното. Не можем да не споменем и качеството. Когато говорим за сателитна телевизия, то говорим за кристална картина, цифрова телевизия на най-високо ниво. От всяка точка на страната, независимо къде се намирате, можете да разполагате с над 200 канала, повече от половината от които в Full HD. Покритието е национално посредством първия български комуникационен сателит България Сат-1. Всичко важно за вас. Удобно и лесно от вкъщи. Сега по-достъпно от всякога. Изключително богато телевизионно съдържание. Без компромис с качество. Инсталиране на 4 приемника с доплащане и инсталиране на чинията на Неосат в цялата страна на достъпни места. Кристална картина от първия български сателит. 200 канала, над 100 от които Full HD качество. А за зрителите на Колмол имаме уникален подарък. 12 месеца безплатен абонамент. Учил съм го. Смятал съм го.